Това предстои да го видим през следващите месеци. Към момента ситуацията е по-скоро стагнирала поне, поне в този фронт. Инфлацията за юли месец е 17,3%. Имайте предвид, че последната актуализация на бюджета беше базирана на инфлация от 11,9%. Така че виждате, че имаме доста голяма разлика спрямо това, което очакваше бившият вицепремиер. Това много зависи от цените на енергийните ресурси. Знаете, те винаги се покачват преди идването на зимата. Интересното е, че виждаме поне към момента някакъв краткосрочен такъв спад в цените на LNG, както и на електроенергията. Това обаче едва ли е устойчив тренд. По-скоро тези цени отново ще продължат да се покачат през следващите месеци, когато потреблението на електроенергия, топлоенергия и газ е доста по-високо. Предстои да видим. Това е реалният отговор. Моите очаквания по-скоро са инфлацията да продължи да се покачва, но с доста по-малки темпове.